Здравейте! Как се пише? Отблизо заедно или отблизо отделно? Всъщност и двата варианта са правилни, но е от значение какво точно изразяват те. Пишем отблизо заедно тогава, когато имаме наречие, което изразява от близко разстояние. Например, гледам картината отблизо. Или също така отблизо, когато е синоним на непосредствено. Като, например, комисията разглеждаше отблизо проблемите, свързани с престъпността. Кога обаче пишем отблизо отделно? Тогава, когато пояснява някаква дума, съществително. Например, познавам Мария от близо 25 години. В този случай ние ще напишем отделно. Надявам се това мое обяснение да ви е било полезно. Аз съм Здравка Иванова, дипломиран филолог с дългогодишен опит. И мога да ви науча да говорите няколко чужди езика, стига да пожелаете. Прекрасен ден!